А какъв ще станеш, като станеш голям? Дилър. Дилър! Чакай сега, това е много странна професия. За първи път чувам дете да иска да стане дилър. И какво означава да си дилър? Кой дилър познаваш? Кой е дилър? Станчо е там. Станчо е дилър! И ти искаш да станеш дилър като Станчо? Да. И какво прави Станчо като е дилър? Обича шума на парите. Какъв е шума на парите? Ти чува ли си как шумят парите? Не. А той ти е разказвал, Да. че обичаш шума на парите. И ти защо искаш да станеш дилър? Щото тата ми каза. Ама значи тати иска да станеш дилър, а не ти. Да. Ясно, а ти какъв искаш да станеш? Не искам да си стана Батман, но на тата иска да стане дилър. Ти всъщност искаш да си станеш Батман, а тати те спира, той те принуждава на сила да станеш дилър. Да. А ти последно какъв ще станеш? Дилър. Но все пак тайничко си мечтаеш да станеш Батман. Да, ма. Искам да си стане по-добре дилър. Добре, и какво те привлича в дилърската професия? Да се занимавам с парите. Пакети, банкноти, хвърчат около мен, откакто съм дете. Ракети, патруки, хвърчат около мен, въобще не ме е бе. Още откакто съм на 15, играй си. Викат ми признай си, ще мълча до края си. Викат всички си признаха, а пък аз бая си. Всички те реваха, аз пък трая си. Да го духат ушите, обичам шума на парите. Огледам се хубаво, докато пълня гърдите. Слагам си съдбата на електронната везна. Исках да си стана Батман, ама се получи така, че всеки ден обикалям изгадната мъхла. Погледни ме, аз съм никой, не съм дилър. Нямам пари, нямам кола, нямам жена, аз съм килър. Нямам какво да губя, това е филма, не е трейлър. Димчо с леки грубости е на път да стане бестселър, а ситуацията не е на път да стане весела. Пакети, банкноти, хвърчат около мен, откакто съм дете. Ракети, патруки, хвърчат около мен, въобще не ме е бе. Пакети, банкноти, хвърчат около мен, откакто съм дете. Ракети, патруки, хвърчат около мен, въобще не ме е бе. Ракети, патруки, хвърчат около мен. И с риск да прозвуча високомерно, искам да ти обясня едно друго нещо отделно. Когато ми попаднат парички в ръцете, душата ми крещи: парички изгорете. Имам широки пръсти, брат ми, варя малко, харча много. Иначе отношението ми към парата е доста строго, винаги подредени от малка към голяма. Изгърнати на две, проблеми да няма, и винаги ги слагам в джобове с цип. И ако има за мен, ставам доста щедър ти. И на всичките ме вери, ще купя по един джип. Въобще не понасям пари по принцип. Искам да ги фърлям, да се връщат като бумеранг. Искам да съм играч, точно от този ранг. Да мога си ги тегля директно от Експрес банк. И няма си купя хъмър, си купя танк. Пакети, банкноти, хвърчат около мен, откакто съм дете. Ракети,